Здравейте! Днес е втората серия на Старто. И вторият участник е Стани. И сега ще направим като първи епизод с Тити въпроси. И най-важният въпрос е: кой е Стани? Добре, нека да започнем. Стани, къде си роден? В България, София. Добре, къде си ходил до сега? В кои държави? Бил съм в Италия, както и първи участник Тити, в Флоренция, в Гърция, Сърбия, Германия, Македония. Много са, не мога да ги избера сега. Вау, това сигурно е един много интересен живот, като си бил на толкова много държави. Най-ми беше интересно в Италия, защото бях с цялото ми семейство, целият ми род Микови. Беше много забавно, братовчеди, брат ми, всички бяха, мама, тате. Добре, какво ти е хобито? Хобито ми е да карам BMX и да играя в футбол. Извинете, моля да говорите малко по-високо. Да. Добре, какво ти е любимото ядене? Любимото ми ядене е хамбургер, спагети и нека да е пица. Добре. Кой ти е бил до сега най-смешният момент? Най-смешният момент ми беше, когато бяхме за риба и пуснахме в накоки гащите риба. Добре. Кой ти е бил до сега най-страшният момент? Когато един път отивам към нас, бях сам, валеше адска градушка. Точно се прибирам, влизам, у нас е много тъмно и тате е вътре и се крие зад тъгъл и изведнъж ме плаши и аз направо се... Добре. Кои са ти приятелите и кой ти е най-добрия? Всички са ми приятели, даже той ми е братовчет. Всички са ми приятели: Ники, Тити, Боби, Коки. Добре. Ти нали толкова обичаш футбол? Кой ти е любимият отбор? Кой ти е любимият футболист? Всъщност аз имам два отбора, които... двама човека. Имам два отбора, любими, които и двата се срещнаха на финал на Шампионска лига. Атлетико и Реал. Атлетико заради Гризман, а Реал заради Роналдо. Ако те бяха в един отбор, щях да съм за... Примерно, ако те са в Атлетико, щях да съм за Атлетико. Добре. Това беше втория епизод на Старто. И може би още днес ще направим и третия. Довиждане, абонирайте ни, лайквайте ни. Айде, чао!